Иван Петков, старши треньор на Марица, веднага след страхотната победа над ЦСКА в дербито на българския женски волейбол. Предполагам се доволен. Как ще коментираш този матч? Естествено, при положителен резултат всеки треньор е доволен. Става въпрос за матч срещу ЦСКА. Доволен съм, но с много забележки. Колкото и така нескромно да прозвучи, но ние си знаем целите, ние си знаем какви са невъзможностите. Не може да допускаме такива елементарни грешки, колкото и проблеми да имахме, колкото и така да имаме две фигури, които са важни за нас, отсъстваха, но за това сме дълга скамейка, хора, на които разчитам. Разчитам и си дава шанс да играят. Видяхте, че хора, които бяха отвънка, не започнаха матча, те обърнаха четвъртия гейм. Така че доволен съм, но наистина има забележки, върху които трябва да работим. Това е нормално. Струва ми се, че се потвърдиха твоите думи от по-рано от тази седмица, че в отбора има вече жестока вътрешна конкуренция. Това мисля, че в този мач се видя. Да, наистина. Това е мечтата за всеки треньор, да работи с отбор, който има 14, 15, да не кажа 16 равностойни състезатели, които се борят за всяка за местото си. Наистина тренировките са протичат на високо ниво. И въпрос така на време и на мачовете да покажем, не само да загатваме, да играем един матч от началото до край. Слабости видяхме в нашия отбор и в матча с Левски, но това са нормални неща за млади състезателки, които те първа се изграждат като личности и като състезатели. Така че забележките нека си останат за нас. Просто поздравявам момичета и целият наш колектив за победата. Духът на победител почна ли да се появява, за който ти говориш последните си интервюта? Почна ли да се появява в отбора? Да, наистина. Пак се връщам на миналата седмица матча, на днескашния матч. Бяхме поставени в моменти в трудни ситуации, в които успяхме да се измъкнем. Има още много върху какво да работим, но пак казвам, пътя мисля, че е правилен и си го следваме така всички заедно. Благодаря, че сте още веднъж.